Здравей, българино! Аз съм Борис I Михаил, един от най-значимите владетели в българската история. Чуй разказа за живота ми, запомни го и го предай нататък, за да не потъне паметта ми в забрава. Във видеото ще ви разкажа за стъпването във власт на Борис I, за първите години на управлението му, за покръстването на българският народ и ще завърша с слизането му от престола и последните години от животът му. Приятно гледане! Борис наследил престола на българската държава през 852 година от баща си Пресиян. По това време България била стъпила на три морета и това не се нравило особено на нашите съседи. По стара традиция, отношенията с Византия били меко казано обтегнати, а войната, която Пресиян водил срещу сърбите, усложнила ситуацията по западната граница. В това положение Борис наследил България, голяма и силна държава, обградена от неприятели. Когато Борис наследил властта, облак от франки покрил цяла България. Така пише Теофилак Охридски. А свидетелството му говори за това, че българите нападнали немското кралство, но били победени от неговият крал Людвиг. Така още през първата година на своето управление Борис претърпял загуба на бойното поле. След като уредил конфликта с крал Людвиг и немското кралство и дори ги превърнал в свои съюзници, Борис решил да се захване с Византия. Изпратил послание до императрица Теодора, че ако напрежението между двете държави не стихне, ще извърши поход в земите на ромеите. На тази заплаха тя отговорила последният начин. Щом искаш, излез срещу мен. И аз ще изляза насреща ти. Ако бъдеш победен от жена, ще станеш за посмешище на всички. Ако ли пък, не дай Боже, излезеш победител, то и в този случай победата ще бъде моя, понеже ще победиш не мъж, а жена. Едва ли само отговорът на императрицата разубедил Борис от това да нападне Византия, но така или иначе до война на този фронт не се е стигнало. В началото на 60-те години обаче Византия организирала голяма коалиция срещу България заедно с сърбите и хърватите. Борис имал един единствен съюзник – Людвиг и Немското кралство. Тази война се увенчала с неуспех. Войските претърпели погром срещу сърбите, а престолонаследникът Храсате бил пленен и окован заедно с 12 велики боляри. От скръб по сина си поисках среща с сръбският княз Мутимир. Тя се проведе в Сърбия и там двамата се споразумяхме за мир. На връщане към България ме придружиха синовете на сръбският владетел. Когато достигнахме българската граница, разменихме дарове едни към други, които да скрепят споразумението ни, и се разделихме с добро. Неуспешно завършила е кампанията срещу Хърватско, въпреки че Борис I лично я оглавил. Това го принудило да сключи мир и с тях. И така първите 10 години от моето управление не се увенчаха с особени успехи. Тогава дойде времето за коренна промяна в България. Дойде времето да поемем по пътя на християнството. Теориите за причината Борис да се обърне към християнството са много. Една от тях гласи, че след като си построил нов дворец, той искал да изобрази най-различни сцени по вътрешните му стени. Повикан бил живописец Ромей, монах, който се казвал Методий. Борис му наредил да изобрази сцена, която да внушава страх и удивление. Монахът, знаейки, че нищо друго не събужда толкова ужас, колкото второто Божие пришествие, изобразил там именно него. След като Борис видял тези картини, бил обладан от страх пред Бога и приел божественото кръщение. Друга история гласи, че сестрата на Борис, която била пленена от ромеите, имала голяма роля в неговото покръстване. Тя станала убедена християнка и след като се завърнала от плен, разговаряла непрекъснато с Борис на тази тема, докато в един прекрасен ден не го убедила да се покръсти. Други теории говорят, че покръстването не е станало по религиозни, а по политически причини. Населението на България по това време не било хомогенно. Имало българи, имало и славяни, които се кланяли на различни богове. Приемането на един единен бог щяло да улесни обществените процеси в държавата. От друга страна, Европа по това време била предимно християнска държава. Двете големи сили, Византия и Немското кралство, не гледали с добри очи на езическите държави. Така с покръстването България щяла да бъде по-добре приета на европейската политическа сцена. Дали само една от тези теории е вярна или причината е комбинация от тях, не е ясно.
Ясно е обаче, че покръстването не преминало гладко, а Борис се срещнал с много трудности по време на процеса. В началото планът ми бе да приема християнството по западен образец. Когато обаче Константинопол разбра за това, те се решиха да нападнат България. През 863 година армиите им навлязоха в земите ни, а за нас годината бе лоша. И аз се принудих да сключа мир с Византия. Условието за мир, което император Михаил ми предложи, бе българите да приемат християнството от Византийската църква. Бях длъжен да се съглася и така през 864 година в Плиска пристигнаха византийски духовници, които покръстиха мен, цялото ми семейство и тези българи, които се отличаваха по род, знание и богатство. Сам византийският император стана мой кръстник и аз приех християнското име Михаил. Перипетите за Борис обаче не свършили до тук. Езичеството имало привърженици както сред аристокрацията, така и сред народа. По този начин през 865 година се стигнало до открит бунт в защита на езическите богове. Борис се разправил свирепо с водачите на бунта. 52 велики боляри били избити, заедно с целите им семейства. Така опитът за връщане на езичеството бил потушен, поне за момента. Няма как да говорим за княз Борис I Михаил и да не споменем Климент, Наум и Ангеларий, учениците на Кирил и Методий, които той приел в Плиска, с които разговарял ежедневно на различни теми. Те започнали да подготвят свои ученици, които да славят Бога на славянски език. А планът на Борис по всяка вероятност бил да въведе славянският език в богослужението и да замени византийското духовенство с българско. Плановете му обаче били прекъснати през 889 година, когато той внезапно се отказал от престола. Причините за това му решение не са известни. Някои летописци твърдят, че било поради болест. Оттеглих се от престола и се замонаших в един манастир около Плиска. Оставих властта в ръцете на първородният си син, Владимир Храсате. Новият владетел обаче се обърна срещу християнството и започна да връща езическите обичаи в държавата. Това ме принуди да захвърля монашеската дреха, да заловя сина си и да избуда очите му за наказание. По този начин бил отбит нов опит за връщане на езичеството в България. Борис обаче разбрал, че ще бъдат нужди кардинални промени, за да не се стигне до нов бунт. Затова той свикал събор в Преслав, където обявил 4 съдбоносни решения. Нов владетел на България ще бъде третият ми син Симеон. Преслав ще бъде новата столица на държавата. Славянският език ще бъде официален и богослужебен в българската държава. Византийското духовенство няма място повече при нас. Български свещеници ще водят нашите служби. След приключване на събора Борис отново облякал монашеската дреха и се отдал на бдение и молитви в манастир близо до Преслав. Той починал на 2 май 907 година на около 80 години. Веднага след смъртта си бил канонизиран за светец от българската църква. Това беше историята на живота на княз Борис I Михаил. Ако видеото ви е харесало, споделете го с приятели и се абонирайте за канала. Благодаря ви.